По повод 160 годишнината от създаването на основно училище Паисий Хилендарски в Казанлък и Деня на народните будители, водосвет за здраве бе отслужен от негово високо преосвещенство старозагорския митрополит Киприан, който е и възпитаник на училището. Сред официалните гости на събитието бе и кметът на община Казанлък Галина Стоянова. Своята почет към делото на народните будители изразиха и представители на училищата в общината. На тържеството пред паметника на Паисий Хилендарски в двора на училището присъстваха знаменните групи на казанлъшките училища. Благодарни сме на десетките народни будители като Паисий, Софроний, Барон, Любен Кървелов, Христо Ботев, Левски, Вазов. Благодарни сме за идеите, за вярата, за надеждите, за искрите светлина, без които днешния ден нямаше да бъде такъв, каза в словото си директорът на основно училище Паисий Хилендарски Цветолина Цветкова. Благодаря на всички бивши и настоящи паисиевци за труда, за волята, за упоритостта, за стремежа към успех. Нека вървим мъдро и съзидателно по пътя, който искрата Паисиева освети. Слово за значението на Паисиевото дело произнесе професор доктор Цонка Каснакова от Тракийски университет Стара Загора. Като историк зная колко трудно е писането на една история. А историята, с която се взема Паисий Хилендарски, е с изключително важно значение. Тя трябвало да разтърси всеки българин. Тя трябва да проникне в сърцето на всеки един, забравил своя род и език, засрамил се, че е българин. Защо не разумни юроде? Пита Паисий. Нима българите не са имали крале, царе, патриарси? Напротив, първо българите имали царе, първо българите имали патриарси, първо българите имали писмена. И знаете ли, че все повече доказателства, историци и археолози откриват, защото истината винаги излиза наяве. И ще се докаже много скоро, че нашата писменост е създадена 6000-летия преди Христа. И тази писменост е разпространена от братята Кирил и Методий. Тях възхвалява и самият Паисий Хилендарски. По повод годишнината с решение на Педагогическия съвет на основно училище Паисий Хилендарски с почетен плакет бяха удостоени негово високо преосвещенство старозагорският митрополит Киприан, като възпитаник на училището, и заместник директорът Николина Георгиева за нейния принос в написване историята на учебното заведение. По време на тържеството бе осветен и препис на история славено-българска, изработен от ученици.